Здравейте, приятели! Днес отново е събота и ние отново сме на линия, защото нашите клиенти имат нужда от нас. Сега ще ви покажа каква стока натоварихме за нашия нов дистрибутор, който ще оперира на територията на град Пловдив и региона. Така че вече нашите супер висококачествени продукти немски Авено ще бъдат достъпни и на вашия пазар на регион Пловдив, Пазарджик, Асеновград и така нататък. Така че от 15 юни нашите продукти вече ще бъдат достъпни и за регион Пловдив. Сега ще ви покажа какво сме натоварили за тях. Това е първата им поръчка, но според тях другата седмица ще има още. Айде сега ще ви покажа. Ето стоката вече е качена в буса. Това са еднолитровите туби 10В40, 5В30, 5В40. Тук има и големи 10В40, 5В30 от другия модел. Ето го цяло пъле с стока, което отива за Пловдив. Ето и голям варел, 15В40 Low Emission. Маслото е E9, CK4 клас, което е за Евро 6, въпреки че е 1540, продукта е синтетичен. Ето и HVLP. Хидравлично масло 46 от високия клас. Ето тук и масла за леки автомобили. 10В40. Ето и тук пале с 4 варела двигателни масла, хидравлични масла, които отиват при нашите нови дистрибутори в град Пловдив. Ако искате и вие да станете наши дистрибутори, не се колебайте, свържете се възможно най-бързо с нас, защото вече районите, които остават свободни в България, са все по-малко и все по-малко, защото политиката на работа при нас е следната. Когато започнем с даден дистрибутор работа в района, в който сме подписали договор, че те ще оперират, там работят само и единствено те. Така че първия печели в случая. Ако искате и вие да разширите бизнеса си и да добавите нови, супер висококачествени, оригинални немски масла, топ качество, наистина топ качество, гарантирам ви на 1000%, не на 100%, обадете се, свържете се с нас, да видим от кой район сте, дали все още района е свободен, защото вече някои райони вече не са свободни. Свържете се с нас, да обсъдиме бъдещи проекти и бъдещи възможности за съвместна работа. Много ще се радваме. Наистина, трябва просто да пробвате продуктите. Няма какво ви говоря повече. Чао, хубава събота и неделя!